Здравейте на всички, аз съм Винокс и днес искам да направя реклама на този човек. Някак си намерил го в интернет. Не го искам, за това е моят приятел. Странното, че има 24 клипа за 4 абоната. Да направя една реклама и да се абонират хората. Ето как се пише. Просто пишете XX цъкате търсачката и не ви излиза. Искате вместо това да търсите това и ви излиза акаунта. И съвете са за него. Ще ме помоля. Моля 1 мегабайт клип.